Така, аз имам джойстик за PlayStation 4. Добре, аз имам рамка за снимки. Рамка с снимки, добре. Да. Колко е голяма? В смисъл, долу-горе. Колко е голяма? Как да ти го пиша? Квадратна, дълга. Добре. Да. Ти какво каза, че имаше? Джойстик. Ага, ямо натисни бутончетата. Не. Това не са бутончета. Какво? Как не са бутончета? Не, това е нещо друго. Добре, може ли те с такова е, нали? Рамката, Да. нали? Може ли те с пръстчетата си да удряш? Да, мога. Я пак? О, не. Не. Добре, дай пак питай. Последен въпрос. Я вземи джойстика и го пусни на земята. На масата. Какъв е този джойстик? Не, просто е малко по-голям. Я пак. О, не, това не е джойстик, не. Можеш? Добре, може ли ти да го пуснеш да падне? Рамката ли? Да. Да. Я дай пак. Добре, ти имаш рамка. Добре, казваме ли какво е? Да. Според мен ти лъжеш. Добре, според гледай мен ти ти. имаш рамка. 3, 2, 1. Брат, по смукачка. Смачачка.